Фално не сте готови. Уау, бе, човек! Стига! Гледай какво става! Копеле, гледай какво става! Да, бейби! Както виждате, моето Пежо се превръща в кабрио. Човек, за първи път я виждам така. Уникална! Милото ми бебче. Сладкото ми бебченце. Добре, това беше от мен за днес. Гасиме и ще се видим утре, като ви я покажа на светло. Добро утро, добре дошли в част 2, нали ще си взима кола. Днес ще ви снимам колата на светло и ще отида на снимки на драма, където ще ви покажа реакциите на моите приятели, като им демонстрирам кабриото. Ето я, моята прекрасна мацуранка, най-накрая да я видите цялата на светло. И за всички, които питахте за модела, Peugeot 307 CC, двойка бензин, 136 коня е, мисля, че. What the fuck? Някой ми е оставил бележчица на колата, пише усмихни се. That's so cute, стига. Благодаря между другото на абсолютно всички, дето ми